Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. Аз съм Елена Кирова. В началото вижте акцентите. До полунощ в община Аксаково е обявено бедствено положение. В цяла Варненска област има ограничения заради натрупания сняг. Удължава се ваканцията на учениците във Варна областта до края на седмицата. Ден преди Баба Марта цените на мартениците във Варна варират от 20 стотинки до 10 левове за по-интересните изработки. До полунощ в община Аксаково е обявено бедствено положение заради тежката зимна обстановка. В цяла Варненска област има ограничения заради натрупания сняг. Един човек пострада при верижна катастрофа с 10 автомобила на магистрала Хемус. Пътното происшествие е станало в района на село Слънчево в посока Варна около 13 часа и 30 минути. Движението там се отклонява по стария път София-Варна. В града снежната покривка достигна 10 см. Няма затворени пътища на територията на Варна заради снеговалежа. Това коментира за телевизия Черно море началникът на отдел дейности по защита на населението в общината Купен Пашов. Затворени са пътищата към селата Въглен и Куманово. Навсякъде, където има сигнал за проблем, се изпраща снегорин. Спирките са почистени в основни линии, тъй като сутринта рано още ги почистихме. Подходите към подлеца също са почистени. Там, където има необходимост за реагиране, изпращаме коли за реакция. Близо 30 машини са почиствали Варна през нощта и рано сутринта. Автобусите и тролейте на градския транспорт навсякъде достигат до крайните си точки. Забавенията са минимални. Забавения имаше и има, предполагам и все още, в тия места, където има като Боровец 17-46, понеже там терена е по-труден. И това са местата, където е по-тежко. Иначе тук в самия град вече се движат сравнително точно. В община Аксаково е обявено бедствено положение до полунощ заради силния вятър, снегонавяванията, намалената видимост, ниските температури и заледяванията. Път 1-9 до Рамколак Варна е затворен за всички автомобили, каза областния управител Стоян Пасев. Имаме булер още, не мога да пробим до селото. Голица булера затворя също пътя. Селата им пуснахме ток. Красимир, Новаково и Куманово имат ток вече. Вълчедол? Бедствени сигнали. Вълчедол е тежко положението. Отвориха Вълчедол ветрено. Вълчедол Суворово още е затворен пътя. Ще го отворят там. Временно ограничено движението на всички автомобили от Аксаковска панорама до село Кичево. Пътят Варна-Добрич е затворен за тежкотоварни автомобили. Проблем продължава да създават тези тежкотоварните автомобили с летни гуми, които при евентуално завъртане на пътя и запушват и правят тапи за автомобили. Има ли много такива или? Много имат, от това и причината, доколкото разбрах от Бургас, Созопол, от Слънчев бряг, там да е затворен, поради 5-6 или колко има нахвърлени, са на около 150 коли на опашка. 69 машини на Агенция Пътна инфраструктура са по пътищата и почистват, каза още Стоян Пасев. Удължава се ваканцията на учениците във Варна областта до края на седмицата. Това съобщи за телевизия Черно море началникът на регионалното управление по образованието Венцеслава Генова. Заповедта е на министъра на образованието и науката. До края на седмицата няма да се учи в област Варна, съобщи за телевизия Черно море началникът на регионалното управление по образованието Венцеслава Генова. Днес включително, съгласно заповеди на кметовете на 12-те общини в област Варна, е неучебен ден. А първи и втори с заповед на министъра на образованието и науката ще бъдат обявени за неучебни дни. Поради влошени метеорологични условия и затруднен достъп до училищата. Първият учебен ден ще бъде на 6-ти. Дървената ваканция се удължава до края на седмицата за всички 122 училища на територията на Варненска област. Българският Червен кръст във Варна осигури топли напитки в студеното време за гражданите, които не могат да отменят пътуванията си с влак. Организацията предлага чай и в чакалнята на гаровата служба на Червения кръст. Поради продължаващата усложнена зимна обстановка, доброволците на младежкия авариен екип и младежкия Червен кръст във Варна раздаваха топли напитки. Инициативата се проведе в района на община Варна.
Понеже е студено времето и има много хора, които чакат по спирките и решихме да раздаваме топли напитки, за да ги стоплим. В рамките на днешната инициатива колко човека се спуснаха да вземат чай? Доста, наистина доста хора взимат. Има хора, които бързат, но доста от тях са щастливи и благодарни, че сме им предложили в това студено време. А защо решихте да се включите в тази инициатива? За да помогнем да стоплим хората в студеното време, да ги накараме да се усмихнат малко. Какво ви накара да излезете днешния студен ден навън? Точно усмивките на хората, които след като получат топлата напитка и се от радостта, която дават те на нас. Успявате ли да усмихнете хора? Определено. Кой не би се усмихнал при това време да получи чаш топла напитка? С колко литра чай сте се заредили? Около 20 литра. Какво сгрява доброволците на Българския червен кръст? Това, че правим добро. За гражданите, които не могат да отменят пътуванията си с влак, Български червен кръст е осигурила топли напитки и в чакалнята на гаровата служба на Червения кръст на ЖП гара всеки ден в рамките на работното време от 8 до 12 и от 12.30 до 16 часа. При задържане на ниските температури кампанията ще се проведе и утре 1 март. Екипи на БЧК от Добрич, Велико Търново, Шумен и Русе са извършили оглед на всички входни и изходни пътни артерии на областните градове и са предоставили хранителни пакети, минерална вода, топли подкрепителни напитки и круасани на шофьори на блокирани тирове и леки автомобили, на служители на КАТ, пътна полиция и на други служби, охраняващи пътищата, съобщиха от прес-центъра на Червения кръст. Оттам допълват, че БЧК има готовност да окаже помощ и на други хора в бедствена ситуация. Към другите теми. Само след ден ще се закичим с традиционните за баба Марта бял и червен конец. Цените варират от 20 стотинки до десетки левове за по-интересните изработки. Студеното време не спира търговците, които и днес продаваха на открито задължителните за март украшения. Какви са интересните находки и какви са цените? Вижте. Температурата във Варна е доста под нулата, но въпреки тези отрицателни стойности на въздуха и смръзяващия вятър, продавачите на мартеници са на своя пост. Цените са от 20 стотинки до десетки левове за по-интересните изработки. Например, това зайче, на което се радват предимно децата. Най-евтини са гривничките. Съпка Ташкова е една от продавачките край природо-математическата гимназия. Тя се занимава с изработката на мартеници цяла година и с нетърпение очаква дните преди 1 март. Аз имам клиенти, които ме търсят. Търсят моите куклички, моите мартинички. Доволна съм. Той, което е толкова художествена изработка, да. Все пак те с куклички, дето съм ни. Те са 3-4 лева. Най-скъпата коя е? 5 лева ми е най-скъпата. Обикновено 1 лев е най-купуваната мартиничка. Разнообразието от мартенички тази година е голямо. Пуловери, шапки и дори бебешки ленти за глава. Всякакви размери, форми, цветове и с всякакви аксесуари. Имам с зоди, кожени, естествена кожа, мъжки, дамски, детски, всякакви мартеници имам. Заради лошото време обаче няма много клиенти. Може би е за времето най-важно. Всеки бърза да се прибере вкъщи. Студено е, да швали кой ще спре да купи. Всеки тръгнал да си пазари за храна или на работа бърза, така е. Как издържаш в това студеното време? С 4 фанели съм отдолу и с дебело яки. С голям мирак. Питайте на как издържаме, тропаме на едно място. Мартеницата е символ на здраве, плодородие и изобилие. Традицията повелява да се закичваме с нея на 1 март, обичай, който датира от близо 1300 години. Цветовете на украшенията имат определен смисъл. Червеното символизира кръвта и живота, а бялото – чистотата и щастието. А тези, които още не са си купили мартеница, да не се притесняват. Продавачите ще са навън, независимо от времето, поне до 2 март. Варна е много зелен град с голям потенциал за развитие. Тези свои впечатления коментира в студиото на сутрешния блок на телевизия Черно море световно известният датски архитект и урбанист, професор, архитект Ян Гейл, който е на посещение в града. По негови думи, след 5 години Варна ще бъде още по-добро място за пребиваване. Пред всеки град има 3 основни задачи – да бъде приятен за обитаване, да бъде устойчив и да предоставя здравословна среда за живот. Това коментира в студиото на телевизия Черно море световно известният датски архитект и урбанист професор Ян Гейл, който е на посещение във Варна.
Варна като част от Източна Европа е имала тази любовна афера с колите, която още продължава. Веднага след установяването на демокрацията, хората откриха, че могат да притежават много автомобили и че могат да пътуват навсякъде с тях. И това е проблем, с който ние трябва да се справим. Градът има сериозни проблеми поради наличието на много автомобили. Във Варна има необходимост да бъде обърнато внимание на парковите пространства, транспортно-комуникационната система, тъй като в града има много подлези, които се нуждаят от сериозна намеса, коментира професор Атанас Ковачев. Варна има изключително голямо богатство на обекти на културното наследство, които се нуждаят от много сериозна намеса. Нашата школа във Варненския университет е на много високо ниво. Студентите ни печелят национални и международни конкурси и ние можем да разработим в идейна фаза много проекти за реновация на обекти на културното наследство. Професор Гейл е лектор на семинара «Пешеходната среда в централните градски части», който се провежда във Варна. Новините от света. Ерусалимският храм Възкресение Христово отвори днес врати, след като три дни беше затворен знак на протест срещу данъчната политика на градските власти в Ерусалим. В 4 часа местно време големите дървени порти бяха отворени от двама пазачи и чакащите отвън богомолци влязоха в свещеното място. Вчера правителството на Бенямин Нетаняху обяви, че отменя плановете да се облагат църквите в Ерусалим с данъци. Следват още новини от света. От Балтика до Средиземноморието Европа остава в плен на мразовитото време дошло от Сибир и взело 20 жертви за 4 дни. Студената вълна буди опасения за здравето на най-уязвимите, бездомниците или възрастните хора и причинява проблеми с транспорта. Напоследък температурите в Полша падат през нощта до минус 20 градуса, а през деня се задържат около минус 10. От ноември студът е причинил смъртта на 53 души. Мафията може би е замесена в убийството на разследващия словашки журналист Ян Куцияк. Това заяви в интервю британско-канадският журналист Том Никълсън, който от години живее и работи в Словакия. Според Никълсън, Куцияк му е казал преди да умре, че е работил по случая на евентуална връзка на италианска мафия в измама, свързана с европейски субсидии в източна Словакия. Никълсън каза, че е готов да даде показания, но полицията все още не се е свързала с него. Словакия още е в шок след новината за убийството на журналиста. Той бе намерен застрелен заедно с приятелката си Мартина Кушнирова в дома им в град Велкамача на 65 км от Братислава. Президентът на САЩ Доналд Тръмп, който никога не е крил желанието си да се яви за втори мандат, обяви назначаването на брат Парскейл за ръководител на предизборния му екип за президентските избори през 2020. Парскейл отговаряше за дигиталната стратегия по време на кампанията през 2016 година, в която по думите му екип от 100 души всеки ден е създавал между 50 и 60 хиляди рекламни клипа във Фейсбук за достигане на различни групи от привърженици на Тръмп за максимална подкрепа и онлайн дарения. У нас експозиция, посветена на 3 марта, е изложена в Музея на Възраждането във Варна. Изложбата е с наслов «Честванията на българската свобода» и представя експонати, свързани с годишнини, отбелязващи бележитата дата. Музеят на Възраждането във Варна откри традиционната годишна изложба, която се организира по повод националния празник на България – 3 март. Вече повече от 7 години музея създаде една традиция около 3 март да представяме събития и личности, свързани с освобождението на България и с борбите за българската свобода. И предвид на всички тези борби, поискани се по някакъв начин да представим всички чествания, отбелязвания, които сме правили за 3 март, които се оказа никак не са малко. Затова тази година, по случай 140 години от освобождението на България, представяме в нашата временна изложба именно тези събития, посветени на кръглегодишнини и чествания на кръглегодишнини от освобождението на нашата страна. В изложбата са включени юбилейни монети, медали, значки, отсечени за чествания на българското освобождение. Наградните отличия са връчване на български опълченци за тяхното участие във войната и най-вече геройството при Стара Загора, Шипка и Шейново. Подаръци, които опълченците са получавали по повод, например, 25-та годишнина от освобождението, една такава чаша имаме тук запазена, сребърна чаша, отвътре с позлата, с монограм на руския император Николай II, а на дъното на чашата е изписано името на нейния притежател. Тези чаши са били ограничен тираж и са дадени само на опълченци, носители на Георгиевския кръст за храброст. За първи път в изложбата е включена снимка, представяща щафетната лекоатлетическа обиколка, която се провежда вече 55 години във Варна.
Изложбата може да бъде разгледана до 16 март в сградата на Музея на Възраждането. Снегът създава проблеми, това е безспорно. Също така обаче носи и много радост, и то не само на децата. Нашият екип също се порадва на зимната приказка. Вижте. Тази година зимата във Варна настъпи късно. Снегът затвори пътища и създаде проблеми общо взето в цялата страна. Но донесе и много радост за децата. Зимната приказка навън вдъхнови екипа на медийна група Черно море да приеме с усмивка и настроение пухкавия сняг. Екипът ни направи снежен човек, който си има всички аксесуари. Главата ли правиш? Колко да е голяма глава? Е, толкова стига! Малко по-умен го направете. Да, много му е малко. Така, пред студиото ни наблюдава един симпатичен маник, който ни напомня, че трябва да съхраняваме и намираме детето в себе си и да се радваме на малките неща в живота. Със сигурност, ако гледаме по-оптимистично и с повече усмивки, ще срещаме щастието по-често и всекидневието ни ще минава по-леко. В утро в нашия град на 1 март очаквайте. Доклад на ООН сочи, че Северна Корея може да е доставила на Сирия материали за химически оръжия. Повече по темата за сирийската криза гледайте в рубриката «Икономически спектър» в 7.40. Каква е актуалната зимна обстановка и кои са основните проблеми и предизвикателства пред служителите на гражданска защита във Варна, ще разберем навръх съсловния празник от комисар Тихомир Тотев, директор на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Как даровитите варненски деца и младежи ще отбележат 3 март и какви инициативи е подготвил общинският детски комплекс, ще научим от директора Монка Николова. В минутите за култура ще видите срещата на Кирил Аспарухов с писателя Марин Урумов, автор на сборника с разкази «Бъкареният кон». Не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@cherno-more.tv. Така се разделяме. Спортните новини започват в 20 часа. Спокойна вечер!